Днес ще играем на Baldi's Basics. О, ето. Окей, значи просто... Добре, айде да отидем просто да вземем първата книга и да... Добре. Пет плюс 6, 11. 2 плюс 2, 4. 5 плюс 1 е равна 6. И сега ще им даде стотинка. Да, благодаря. Много е яка Baldi's Basics. Много OG. Връща ми назад във времето. Уху. 2 минус 8 минус 6. 1 по 6 е равна 7. Не, ужас! А, не. Не. О, как мина през мен. Не. А! О. Спри! Не. Какъв е този телефон? Къде е Балди? Къде е Балди? Не, спри! Спри! Издишай. Опа, нямам батерия. Дишай, издишай. Дишай. 2, 5 минус 4, 1, 6 плюс 2 равна 8. Окей, спри. Не. Ужас. Умрях. Едно минус 8 минус 7.
Минус едно. Не. Как да го оправя? Как да го оправя? Добре. Едно. 4. Wow, you exist. Thank you. Да, тук вече. Минус 3. Минус 1. Не знам. Денит. Тук пък. Какво е това? Не. Остави ме. Защо има толкова? Не, сега пък съм в дирекцията. Чао, хора. Очаквайте друга част.